родина е мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче, свободно, край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя, тача и милея. Аз съм българче и расна, ни велики, славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Иван Ваз. Здравейте, троянци! Ние, феновете на Левски и ЦСКА, ви приветстваме и добре дошли на организирания митинг-протест. Събрали сме се, провокирани от наглата агитация на етническият и по своя характер партии около ДПС. В нашия мирен протест вие ще чуете декларацията ни към властта и към всички вас. Ще чуете словата на Христо Ботев и Иван Вазов. Ще съпреживеете с нас емоцията на любимите ни български патриотични песни. Сега моля всички да се подготвят за изслушване на химна Шуми Марица. И аз нека направя на пауза, нямам нужда микрофон. Искам да благодаря на всички, които дойдохте днес тук, които не се оплашихте, които не си намерихте работа в неделя, да се съберем, да се обединим и да покажем, че ние можем сме заедно, както други можем са заедно срещу нас, че не се оплашихте, че не са продавате на агресията, не са продавате за пари. И мисля, че е достатъчно. И нека... Най-всички няма просто срещата. Следствие от вас се чул съпот и застегнат. Ако някой му бъде уронен престижа, авторитета, личното достоинство, спасението му на хляба и така нататък, да знаят, че пак ще се съберем всички заедно, пак тук, но може да бъдем и повече. Браво! Турско робство не им ли стига, а и сега вред нас. Няма по-голяма наглост от това ДПС да поднася венец с признателност към героите на 3 март. Няма по-голяма наглост от това политици от същото това котило да трупат рейти в православието ни и да се снимат там, където крихме апостола. Недопустимо храма на Троянския манастир да бъде използван за политическа пропаганда от страна на ДПС. Протестираме за всичко това, троянци. И знаем, че всички вие протестирате. Нека спрем да си мълчим
и да започнем да се изразяваме като истински горди българи, открито, високо вдигнати глави. Следва стихотворение за Христо Ботев. Патриот, патриот е душа, дава за наука, за свобода, но не своята душа, братя, а душата на народа и всеки му добро струва. Само знаете за парата, като човек, що да прави, продава си и душата. И е добър християнин, не пропуща литургия, но и в черква зато и ходи, че е черква и търговия. И всеки му добро струва. Само знаете за парата, като човек, що да прави. Залага си и жената. И е добър, и е с добро сърце. Не остава си рома си. Но не твой вас, братя, храни, а ви него с труда си. И всеки му добро струва. Само знаете за парата, като човек, що да прави. И зяда си, и зяда. Христо Ботев. Сега за всички българи заедно. Thank you.
след тази песен какво повече и как да го кажа, уважаеми присъстващи. Представям ви декларацията ни, дами и господа. Ние, фен-клубовете на Левски и ЦСКА, както и всички тук присъстващи, граждани на нашия един протест, заявяваме, осъждаме строго грубото и агресивно вмешателство на Турция във вътрешните политики на Република България. Считаме, че ДПС, ТОС и НПСД са партии на същата основа и по българската конституция са противоконституционни. Следователно и цялата лавина от рекламни материали, билбордове и други. Искаме държавните институции да пристанат да между Турция и да се превърнат в истински български държавни институции. Нека да изринат чуждата клеш от фасадите на сградите и да забранят най-накрая етическите вредни за националния интерес на България партия. Ние, братя българи, загърбихме всичко между нас, за да можем да ви кажем само едно. Никога повече друг 3 март, братя. Никога повече погански крак да не тъпчат устойството. Нека се приборим всички обединени за едно. За българския род, за родината ни. Нека всички заедно да докажем, че сме българи, че сме горд народ, че можем да сме заедно. България над всичко. Ще чуем изпълнение на песента Волши Байрак. Oh.
нашата признателност към героите, дали живота си за родината, ще бъде потресен винет от името на фен-клуб Левски град Троян и фен-клуб ЦСКА град Троян под акордите на марша на 34-ти Троянски пехотен полк. Защитават националните интереси и се чувстват българи. Ние не сме против тях. Ние сме против партиите, които предават България на чужди интереси. Нека всички да последват примера ни, да загърбят различията и да се обединим в защита на националния интерес. Братя българи, това са нашите кратки послания към вас и към властта. България не се нуждае от спасение, а от обединение. С изслушването на химна на България нашия протест завършва и остава да гори в опас.
Thank you.